Аз съм художник по образование, преподавател съм в Варненския свободен университет, преподавам графичен дизайн и обичам да снимам. Но аз ползвам фотоапарата като чисто художнически, не като професионален фотограф. Това е така чудесно средство да забелязваш разни неща и да имаш възможността да ги регистрираш. Аз съм безкрайно щастлив, че днес фотоапаратът ти е в джоба. Просто трябва да го извадиш и просто трябва да виждаш някакви неща. Това е една история, която си е такава, случва се съвсем естествено и може би закономерно, знам ли. Тя се появи от нищото. През юни се появи. Тя още е тук, вчера пак дойде. И по едно време идваше по 7-8 пъти на ден. Този стълб е на нивото на нашия апартамент. И почнах да я виждам през хола как надниче и така, чайките, знаете, са любопитни. И реших, че няма да е лошо да я снимам, но в първите дни, като почнах да излизам на балкона, тя отлиташе. После ме заварваше, когато съм на балкона. И постепенно някакси почнахме да осъществяваме някакъв контакт. Сега обикновено чайките не правят кой знае какво на стълбовете и направих, може би има стотици снимки, но те са абсолютно идентични. В началото даже не знаех дали това е една и съща чайка. Ето тук има едно криво перо, което всъщност доказваше, че всеки ден е една и съща. Стори ми се готино всеки ден да я снимам като дойде. Аз всъщност не можах да разбера какво прави на този стълб. После се оказа, че съседите хранят котки, 2 котки имаме пред блока и всъщност тя дебне, кога има оставени гранули. Комуникацията между котки и чайки изобщо не изглеждаше като военно действие, просто така някаква обща търпимост, което беше така доста приятно да го установя. Просто имаше някакъв договор, поне така изглеждаха от 3 метра нещата. Те са социални, между другото, чайките, така започна да реагира, нали, понякога я плясках, виках, нали, исках да я предизвикам да направи нещо. Почнах да й говоря разни неща. Ето тук гледам много съсредоточено, защото ти разказвам много интересни неща, ама тук няма ви кажа какви неща си говорихме. Тук успях да я ядосам. Исках да предизвикам някаква реакция в нея, за да мога да направя различни фотографии. Ето тук успях да я хвана веднъж, като се канеше да отлита. Тя обикновено отлита в обратната посока, а пък там е стена и всъщност няма много време за реакция. Тя е точно като жива камера, само че не съобщава нищо. Обикновено дебни храната на котките. Аз харесвам тази история, защото е естествена. Не е предизвикана, не е обмислена, просто така се случи. Това му е ценното. Просто се случва и просто трябва да реагира човек по някакъв начин, за да може да го регистрира като събитие. А пък на кой му е интересно, нали, вече те всъщност са част от варненския пейзаж. Аз не мога да си представя Варна без чайки. През 1988 година дойдох да живея във Варна, когато бях на 15 години. И рано сутрин беше ужасно това, което се чуваше. В момента изобщо не ги чувам чайките. В смисъл, чувам ги, но това не е някакъв дразнител. Мъчно мога да си представя към днешна дата Варна без чайки. Въпреки, че са нехрани майковци понякога, крадат ти храната, но така ли, иначе това са същества, които се борят за оцеляването си и между другото доста добре се справят с оцеляването си, защото са доста адаптивни. Сега напоследък чух, че в София се появили чайки. Преди седмица бях в Португалия, там също има чайки, само че са малко по-едри и малко по-рошеви. Как да кажа, панкари някакси. Миналата година на фестивала Чайки ми направи впечатление чисто професионално, че рекламните им материали бяха много, много приятни. Плакатът им беше страхотно направен. Страхотни тениски бяха направили.
На фестивала Чайки мога да пожелая им желая да продължат да им се случват нещата. Така, едно дълголетие им пожелавам.